изпреварва. Але тук стана страшно. То ти има ли нещо? Не знам. Само да видя. Има и си. Колата се появява на 20 метра от теб. Але не изпреварва. Доста рисково, според мен. Доста Аз много отдавна ме рисково. засърберат за те. А той отпред има. В смисъл, ако изпревара, няма да е ефекта. Не дай, че не мога да се пътя. гледай откъде. Гледай откъде излезе. Мале, аз такова нещо не съм виждал. Да, ясно съм. Лошо е, че Гилдай. този ако се набие в преспите, ще стане много лошо. А тръгне ремаркето край. Направо не е истина. Ай, Не, стига, защо намалят тия? Какво става, брат? Че то стира ли има проблем някакъв? Явно да. Да, отсреща няма. Нещо нафтичка е замръзнала, май. Не е така температурата. Ти да гледай. Шом аз. Сам колко време чистих, направо ми се епа майката, разберете ме, булът всичко ме пръска. И не можах да се справя. Трябваше да едно чайче да спиш преди да тръгне. Ще спя на какво да го направя, да си напаля огън. Няма ток вината. Дойде за малко, после... Той 4-5 пъти да е. Това прегласи. Едва му успех